Уважаеми съграждани, във връзка с задължителната вакцинация, която българското правителство иска да ни наложи в края на тази 2021 година, правя това видео за всички вас, с което да ви представя съдържанието на един много важен документ, в който са описани последствията от масовата вакцинация, наложена в страните членки на Европейския съюз през месеците юли, август, септември. Преди всичко искам да изкажа моята благодарност на моя приятел и колега Даниел, който ми предостави този безценен документ. Това видео достига до вас благодарение на Сдружение Памет. Това, което предстои да видите, няма да го видите в никоя българска медия, защото тези медии нямат интерес да знаете това, което днес не се случва в останалите страни в Европа. Представям ви документ номер B9-0475-2021. Документ за разглеждане в заседание, внесен на 23 септември 2021 година. Това е предложение за резолюция, внесено съгласно член 143 от правилника за дейността относно създаването на Европейски фонд за обезщетение на жертвите, вакцинираните срещу COVID-19. Европейският парламент, като взе предвид член 143 от своя правилник за дейността, създава подточка А, като има предвид, че Европейската агенция по лекарствата вече изборява около 1 милион случая на нежелани реакции след поставянето на ваксини срещу COVID-19, от които 435 779 за ваксината Pfizer-BioNTech, 373 285 за ваксината AstraZeneca, 117 243 за ваксината Moderna, 27 694 за